Пътни вечер е нощта преди Коледа, в която се е родил Исус Христос, Богът на християните. Всеки народ празнува Коледа по различен начин. Българските обичаи са изпълнени с богата символика. Традицията повелява под трапезата на пътни вечер да се слага слама. Според християнските вярвания, в тази нощ е роден Исус Христос в една кошара, близо до градчето Витлеем, Палестина. Негова майка е Дева Мария. Тя родила младия Бог върху сламата в кошарата. На пътни вечер в огнището се слага дебел дънер, наречен пътник. Той трябва да гори цяла нощ. Колкото повече искри хвърчат от пътника, толкова по-плодородна ще е годината. На трапезата се слага само това, което е родила земята. Фасул, чушки, тиквеник, ушав, орехи. Стани, старинине, ние господине, пиян ли си трезвен бъди. Стани, старинине, ние господине, заспал ли си събуди се. Стани, старинине, ние господине. Събрали, се отбор момци коледари. Път пътили, друм друмили, черничи сме потрошили. Къврън кълбат споросили, че отшли в то станиник, станиник стар доминик, че похлопали и потропали. Те го мислили за зъл човек, той излезе добър човек. Речете, мое момци, амин! Амин! Че му отворил чемшир порти, че са влезли добри гости. Добри гости коледари, малко са сетели, много са попели. Че са будили мъжка рожба, златна люлка. Златна люлка от сарма и злато. Че стана стар станеник, че ги дари добра дар. Добра дар от вид пребит кравай, на кравая кръст със злато. Речете, мое момци, амин! Амин! И благодаря на всички вас, които се отзовахте на нашата покана
да бъдем заедно и тази вечер на настоящия 8-ми поред общински коледен благотворителен бал. В навечерието на Коледа, Рождество Христово, бихме искали чрез това събитие да се върнем към чистия смисъл на благотворителността, до онова определение, според което тя е израз на благородна любов и действия, подтикнати от нея. Израз на човешка съпричастност и добродетелност, на уважение и привързаност, на благоволение и достоинство, на щедрост и духовна сила. Благотворителността има различни форми и друго съдържание. Някои я разбират като помощ за хората в неравностойно положение. Благотворителността, която днес ние заедно утвърждаваме, не поставя граници между даващите и нуждаещите се, а изгражда партньорство, разкрива нови възможности пред едни можещи и талантливи млади хора и ги насърчава да бъдат по-успешни, допринасят в края на краищата обществата да бъдат по-устойчиви. Yes, it's true, I'm not good in every man's stand. But I'm still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, but you hold my hand. I want you to stay with me. Cause you're no, it's not a good look, ain't no self-control. Deep down I know this never works, but you can leave with me, so I'll die.